Что тебе бутылка, таблетка? Ты себя чувствуешь? Да, оставил усилий мало. Буквально преди то чувак бурталну, като ми беше на 3%, сега си на 140%. Ехе, бачи, каква е тази разлика, човек? И не мога да разбера откъде идва тази разлика. Не знам. След при инсталацията нещо, не знам. Преди беше на 3% и клавиатурата ти скарваше мозъка ми, което беше много странно. Сега едва мта чувам на 100. Ух! Упа, скрех се. You have fought Lara. Boom! That's how you start the fight and finish it quickly. For those who I wish to protect, I will fight you. Round one. Fight! Round two. Fight.
Final round. Fight. Round one, fight! Final round. Fight. You win. You're close to a rank up. Round one. Fight. Как убьет ты брата Масадра? Хорошо, бадлины. Раунд 2. Блин, да. Теодора и Винона, нали? Ну, это Теодора. Да, грустно, брат. Варо-варо. Нет, чувак. Ну,
Поставя не иска да е свърши практиките, да поставя да си ходиш те. Чек, ти не разбра ли как работя в събота? Е, много пъти стежиш 4 часа, да знам аз как работя в събота. Много, много. Последния път беше преди 2 месеца. For those who I wish to protect, I will fight you. My iron body is invincible. My iron body is invincible. So beware. Round one. Fight. Това се е the most complete fighter in the world. Не, не, не. Просто му отказва само. Perfect KO. А в кой се занимава? Perfect KO.